Давно се чуваме. Здравейте! Днешната разходка. Днеска времето е много хубаво. Студено, но хубаво. Такова слънчево пече. Минус 3 градуса, но няма вятър. Така че не се усещам. Сутринта беше минус 6. Се ходих на фитнес. Фитнеса го направихме добре. Днеска беше ден за гръб. Сега сме се запътили отново към Хоризонт. Защото предната разходка нямаше гледка точно от Хоризонта, имаше от съседното на Хоризонт, ако не сте забелязали. Да, сега имаме повече време, мога да отида чак до Хоризонт и да се поразходим малко повече. Да видите обстановката. Вече няма много сняг, защото се наказвам, че снега вече се разтопи заради слънцето. Нищо, че пак е минусови градуси, пак се топи снега, защото слънцето нагрява. Особено от моята страна на блока. Точно през моят прозорец. Сутринта грее страшно слънце. Моята стая става като сауна. Суно отива към 25 градуса без някаква кота мялка там. Суно отива към 25 градуса без да пускам нищо, само да дигна шторите. Което е много така икономично. Да, мисля, че това е първата зима, която мисля, че цялата зима вкъщи изкарах по къси панталони. Сега напоследък е малко по-хладно, защото е минусови градуси, но търпи се. Нали, ако вече не го търпя, слагам си дългите. Вау! Вижте каква пътека има. Слънцето прави голямата хубавата пътека тука. И се вижда тук целият кръгозор. Както виждаме, вече няма сняг на плажа. Да се поседнем малко. Малко е мокро, но е тук сухичко. Да, много е хубаво. И няма облаци. Вижте, никакви облаци няма. Няма и мъгла. Единствено само там покрай езерото има малко мъгла. Но тя според мен ще се махне до 1 час. Даже до половин. Да ви кажа, че някакъв хубав навик. Когато се разхождате сутрин на слънце, е много полезно така за по-лесното събуждане и разсънване. Когато е по-топло, принцип, моята страшна рутина е веднага ставам и отивам да разходя моето куче Банита. Да, много добре действа така тази първа разходка. И след това веднага отивам тренировка, фитнес, нещо такова. А между другото, много иронично казано, от първата разходка бях казал, че ние сме в топ форма. И ма гледате как вървя си вече към края на разходката. Тоест, нали казвам, аз съм в топ форма. След 9 минути, да, ние сме в топ форма. Това ме замисля, че аз въобще не правя кардио. Но идеята защо не правя кардио е защото много отслабвам от кардиото. Аз искам сега да дигам кила. Повече мускулна маса. Защото аз нямам мъзнини. Преди като тренирах плуване, оттам още ми се пази бързия метаболизъм. Не трупам никакви мазнини. Добре, да продължаваме на някъде. Да продължим към делфинариума. Ето е гледката. Да си полюбвате още мъничко. Ето е тази код, където мява. Писание. Писанче. Аз имам котка, не ме пипай. Принцип, нали, аз не пипам уличното животно, защото после трябва да си измия ръцете задължително, защото много лесно мога да се разболя от нещо, ако хапна или пипна нещо, примерно телефона. Даже мисля, че доказвам, че телефона е най-мръсното нещо, което имаме. Да, така че дезинфекцирайте го през всяка седмица или през няколко дни, нещо такова. Или го пазете така чист.
което не гарантира, че няма да има микроби. Але като пече слънце, всички птици се чуват. Всички излизат там да ловят болечки или нещо такова. Сънно си казват, опек на слънце, време е за лов на боболечки, защото и боболечките излизат. Да търсят по-слънчеви места. Предполагам. Не съм експерт по биология. Ето тук има още една гледка. Реално предния път бяхме така. Ето вижте цялото море. Даже няма кораби, само едно корабче там има. Може да го зумнем. Ха! Прича леко на пиратско, на Дефонаруме има представление. Чува се музиката на делфините. Може би на микрофона няма се чуе, защото има поп филтър и не се чуват странични звуци. Да продължим тази тема за откъде знам, че отслава много, когато правя кардио. По някакви периоди решавам, че искам да правя повече не кардио, да го наречем бягане, защото аз главно бягам. Нали се случва, нали, всеки ден да бягам, но нали не бягам нещо, кой знае какво. Бягам по 3 км, което са доста малко, но като се съберат 7 по 3, 21 км, аз се бях измерил преди кардиото, преди седмицата, която бягах, и след като бягах и гледам 2 кила надолу. А като няма мазнини, се чува сега откъде, от мускулите ли ми ги е взел, откъде ми ги е взел. И спрях да ходя да бягам. И сега си карам само на силови тренировки, фитнес. Ей, това дърво. Тук много често ходихме пред училищата да играем с децата. Преди беше много по-голямо и по-неокастрено. Сега се го кастря, защото много е пораснал и застрашава живота на някой, който е в близост до дървото. Е по-добре да ги окастрят преди да се случи нещо. Когато, нали, нямам... Чупих един лед. Когато нямам място къде да тренирам фитнес, така силови тренировки, аз просто ходя да бягам. Примерно, наскоро ходих в София. Нямаше къде да отида на фитнес, а на лостовете беше студено. Беше минус 2 градуса. И то не става за лостове. И реших, добре, ще бягам 20 минути, 10 минути на отиване, 10 минути на връщане. Бях сложил аларма да ми напомни да се върна. И нали, това е като състезание със себе си. Колко най-много ще изминеш за определено време. Тогава видях, че въобще не съм във форма за бягане. Но аз не бягам така с едно темпо. Аз бягам с максимално темпо. Защото ако бягам с максимално темпо, то аз няма да горя някакви калории. Тоест няма да горя някакви мазнини и мускули, а ще правя мускули, защото тялото се мъчи повече, за да издържи темпото, на което съм тръгнал, и продължавам да държа. И се напирам да продължавам с още по-бързо темпо. И така много болят краката, между другото, отзаде. Подбедрицата, глутериса. Да, пръстите не много. Само ако бягам много на пръсти, или ако има много изкачване или слизане. А като цяло, нали, под бедрицата. Сега да минем към тема книги. Е така рязко от фитнес отивам на книги. За предната година си бях поставил една цел да прочета всеки месец по една книга. И го изчислявах, нали, ако чета всеки ден, по 10 странички, 30 по 10, 300. Обичайно книгите са по 300 страници. Тоест излиза математиката за всеки месец по една книга. Но успяхме ли да прочетем 12 книги? Не. Колко успях да прочета? Половината? Не. Успях да прочета почти 4. Като четвърта довърших тая година. Това се дължи от непостоянството, защото когато изчислихме математиката,
показва, че е възможно да се прочете най-спокойно 12 книги за 12 месеца на цяла година. Но познайте кой не е бил постоянен в четенето. Аз. И да, затова по-малко книги съм прочел. Но тая година тръгваме по-така добре. Вече съм прочел една книга, почваме втора, а сега е почти края на януари. Тоест се движим даже леко изпреварвайки математиката. И да, поставите се някакви постижими цели, като знаете, нали, какво трябва да направите, за да ги постигнете. Също така трябва да се поставяте и, нали, от друга страна, непостижими цели, но да постоянно да мислите вариант как може да постигнете целта, което е главната цел за постигането на тази непостижима цел. Да намериш решението как да постигнеш непостижимото, което е доста трудно, защото малко хора го правят, но всеки е човек, всеки е различен, всеки има различно мислене, т.е. различни решения и по-голям е варианта някой да намери някакво ново решение на проблема, отколкото всеки да пробва едно и също и да не става и да се учи защо не става. Да се продължим по книгите. Сега чета една книга за германските лагери там на смъртта ли се казват, концентрическите лагери на Германия. И книгата е разказана от първо лице какво е преживяването в лагера, ако си един от пленниците. Книгата е интересна, да видим живота преди колко е бил гаден и да оценим това, което има сега. Книгата се казва Човек в търсене на смисъл. Аз взех съкратената версия. В принцип книгата е написана преди много години. Не помня точно коя година. Беше 1950 или нещо такова. И е преиздавана супер много пъти. Сега впечатленията ми от тази книга са, че може да научим нещо от тяхното мъчение, да си извлечем наша поука, които са написани, нали, автора ги е написал, като е преразказал какво се е случило. Там една част, от която се извлича, че заради любовта човека продължава да се бори и това му е двигателя. Отбеляза се и темата за смъртта, защото е много лесно да се откажеш. В книгата го казва, че ако си представяш, нали, края, той значи скоро идва това край. Но ако не можеш да си го представиш, тогава имаш още неща за вършене, които трябва да свършиш преди да настъпи се твоя край. Да, и такива подобни. Аз съм сега на средата на книгата. Тепърва сигурно ще има още нови поуки, които мога да извлека. Дали бих я препоръчал с две ръце, по-скоро с една. Мисля, че има и по-добри книги за четене. Но е интересно да се мине една такава книга за консулските лагери. И мисля това да е от клипа, от разходката днес. И да, хубав ден.